Здравейте, Нугабест! Казвам се Елена Николова. Преди 3 години попаднах в залата. Имах проблеми с кръста и ръцете, отслабване на мускулатурата. Започнах да ползвам уредите на Нугабест и съм много доволна. Днес си купих поредният уред, килима. Мечтаях от дълго време за него. Като първо си закупих второто сърце, след това проектора. Ползвам ги всяка вечер, много съм доволна. За да сме здрави, доволни, щастливи, ползвайте уредите на Нугабест. Трябва да сме пълноценни.